Хайде, присъстващите да седнем. Петя, заключи вратата. Моля, ще стигнете какво е. Вече не ме толкова забавно. Така, доколкото виждам, вие сте Иван Александров. Сами. Почти като Иван Александров. Почти като Иван Андрей, обаче ние сме малко по-забавни. Добре, хайде да се надяваме, че сте и полезни, освен забавни. Не се надявам, че Давам ви думата. 8:50. Значи, днес сме се събрали тук да ви представим язовирната стена Цилер и новото съвременно. Значи, в Алпийските долини има много изкуствени езера, които са като туристическа дестинация също така. Най-голямото от тях е Шлеге Шпайхер, където много туристи ходят на почивки. На противоположната страна се намира долината Цилер Грунд, по-тих район, където се разрешава, не е разрешено за всички туристи. Това е в общи думи. И Цилен-Груда е в най-източната част от четирите долини Цилер-Тал, започвайки от границата на Италия до целята до Мейерхофен. Цилер-Грунд се намира в подножието на природен парк Цилер-Тауър Алпен и задната част се нарича Цилен-Груд. Там също може да се види язовир със същото име. На 2658 метра на морска височина. Че както много други долини в Алпите, и Цилер трябва да завършва с голяма бетонна стена. Гледайте се слагаш значи, от друга страна на язовира има безвър заобиколен с върхове и има хижа. Имаме снимки от строежа и до язовира се стига с по-планински път с красива околна среда. И до основата на долината Цилер-Грундъл е впечатляващия язовир със същото име, с много отправни точки за туризъм. И да минем към малко по-съществената част. През 1980 година започва изграждането на язовирната стена. И тя е замислена като двойно дъгова, която да задържа вода в водна площ, обем 140 хектара. И водата се извежда по канал от 8,6 км до централата Халслинг за производството на електроенергия през тунел от 7,8 км. До резервуара може да стигне по 18 км път, който е затворен по принцип за обществено ползване. Значи резервуарът Цилер-Грундъл е с капацитет 86,7 милиона кубични метра, разположен на височина 1850 метра, надморска височина. Съоръжението е